Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Ники, вие гледате канала Board the Game. Айнтрахт Франкфурт 42 години по-късно отново спечели европейски трофей, след като за последно го направи през 1980 година. Измина някъде около час към момента на заснемане на видеото от края на финала между германския клуб и Рейнджърс. Четвърта загуба в 5 европейски финала за Рейнджърс, със сигурност болезнено за всички хора, които са стискали палци на шотландския гранд. Наблюдавахме добър финал с много битка, с много желание от двете страни. Бях решил отново да ви покажа някакъв детайлен тактически или както аз ги наричам позиционен анализ, тъй като не се имам за човек, който разбира чак толкова много от тактика, така че по-скоро позиционен анализ, но предвид, че и двата гола не бяха нещо особено специално, сега да бъдем честни, дойдоха от индивидуални грешки в защита и то основно на централни защитници, нямаше нещо феноменално като разиграване или изработка на атаките, така че струва ми се излишно да отново да вадя дъската, да слагам магнити с маркери и някакви такива неща да ви обяснявам. По-добре просто да ви споделя някои мои впечатления и защо наистина мисля, че има някакви закономерности при изпълнението на дуспите, особено около големи финали и големи европейски финали. И това са лично мои виждания, което в миналото съм пазил за себе си и не съм имал с кого да ги споделям. Сега поне си имаме канал Board the Game и се надявам, че пък може би ще срещна разбиране от някои от вас и вие имате същите виждания, когато гледате особено изпълнение на дуспи в такива решителни мачове, че има някои детайли, които сякаш подсказват евентуално какво може да се случи. Нахвърлял съм си няколко неща тук на едно лище, за които ми се иска да набързо да ви споделя моите впечатления. Отново, разбира се, без изобщо да натрапвам своето мнение, но всъщност това, от което ми се иска да започна, с спасяванията на Кевин Трап в второто продължение, направи някои фантастични намеси, сякаш още там, поне за мен, винаги когато видя един отбор да пропуска повече положения в решителни моменти, и то положение, в което човек си казва, е тази няма как да не я вкара. Да, има тя, топката не влиза, вратаря прави супер спасявания, показва своята класа, но някакси не съм човек, който изцяло вярва в съдбата или някакви подобни неща, но просто понякога и в футбол и в спорта има неща, които сякаш е писано, че трябва да се случат по този начин. Рейнджърс пропиля супер шансове, а пък и съм привърженик на психологията в спорта. Сега замислете се, че всеки един отбор, който е толкова близо до победен гол, особено във второто продължение, създаде чисто голово положение и вече наистина и феновете, и играчи, и треньори виждат топката в вратата, но тя не влезе. Това си удар по психологията, тъй като ти в следващите минути неизбежно си мислиш, ей, ако това се беше случило, ние печелехме, щяхме да триумфираме, огромна радост феновете по трибуни. Така че това със сигурност остава в съзнанието на футболистите. И още там Айнтрахт Франкфурт чрез Кевин Трап успя да вземе за мен някакво психологическо предимство. След това съм си записал жребият за дуспите. На мен ми направи впечатление, може би и на други хора, че жребия беше проведен по малко по-различен начин, не точно както обикновено очакваме, но главният съдия първо хвърли монетата, като посочи двете страни и съответно това коя страна на коя врата отговаря. Така че той по този начин направи избор на коя врата ще се изпълнят дуспите, а не един капитан да избере, да кажем, топката, другия вратата, пред която ще се бие дуспите. Тоест едните да изберат, че ще бием първи, другите да изберат вратата, да кажем, пред своите фенове. И след като се падна страната, която видимо отговаряше на вратата, зад която бяха феновете на Рейнджърс, тогава съдята попита капитана на Рейнджърс, Джеймс Тавърниер, коя пък страна избира вече в спор и някаква битка за това кой ще изпълнява първи. Тогава капитана на Айнтрахт Франкфурт, Макото Хасебе, определено реагира веднага, много беше концентриран в ситуацията и каза, добре, защо сега не го питаш, а не мен. И там се получи малко по-странен момент и все пак така се падна, че хем се би на вратата, зад която бяха феновете Рейнджърс, хем Рейнджърс би първи. Знаем за онази прословута статистика, нали, с процентите, че все пак биещите първите дуспи, да кажем 60 на 40, вече съм забравил колко е, тъй като не ми е попадала точно около този финал, че имат предимство и накрая печелят. Но ето, че в случая нещата не се развиха точно по този начин. И сега стигаме до, за мен, най-странния момент от гледна точка на решение на Джовани Ван Бронкхорст, защото аз не мога да повярвам, че след толкова много финали и изпълнение на дуспи в Европа, пък и през последните години, веднага в съзнанието ми изкача европейското първенство, пропуските на Сака и на Рашфорд от дуспи, след като бяха вкарани от Саутгейт, идеята да бият дуспи без да имат едно докосване от топката. И сега Ван Бронкхорст прави същото с Аарон Рамзи. Иначе другите изпълнения бяха прекрасни, възхитителни, удивителни, още много определения мога да дам. Супер удари по ъглите, горе високо, зрелищни дуспи. И накрая Аарон Рамзи бие най-смотаната дуспа, ще си го кажа директно. И в случая не е
не е преувеличена критиката. Не мисля по никакъв начин. Вярвам, че всеки мисли точно така. Но за мен, сега ще ви кажа, дори не е толкова проблем влизането на Аарон Рамзи, за да бие дуспа в края на пораженията. Проблем е, че Аарон Рамзи през целия сезон и през последните сезони има проблеми с контузии. Той много рядко е възстановен максимално физически, за да играе в футбол. Има малко участие в официални мачове. Дори тренировките му, както се казва, не са толкова много. През този сезон имаше своите проблеми с травми. Доскоро имаше такава. Изведнъж, просто защото той е взет едва ли не като звезда под наем от Ювентус, звезда обаче, която, да си кажем честно, той не играе в последните сезони, изобщо не и толкова колкото се очаква от него, дори да е много добър футболист, но той не го показва и със сигурност не е в добра форма. И то сега Ван Бронкхорст го вкарва да бие изключително важна дуспа. Едно от най-важните изпълнения в историята на Рейнджерс, а Рейнджерс тази година навършва 150 години и има юбилей. И за мен това е абсолютно необяснимо. Не знам как Ван Бронкхорст, той е достатъчно опитен футболист, как реши да направи нещо подобно, тъй като аз наистина мисля, че футболисти, които биват вкарвани специално да бият дуспи, допълнително се напрягат от всичко това, трябва да са изключително спокойни, а трудно се остава спокоен в такава ситуация, още повече, че не може да си имал три докосвания до топката, както се казва, и изведнъж да биеш дуспа и това да ти е, да кажем, четвърто или пето докосване, да кажем, че за онези футболисти на Англия беше още първо докосване през лятото на 2021 година. За мен това е абсолютно нелогично, тъй като всеки един човек, колкото и добре да прави едно нещо, признавам, ето и аз, правяки видеа, да, говоря от край време вече пред камера, но никога не ми се получава от първи. Първо човек, когато нещо не го е правил дълго време, а в същото време уше, да кажем, Аарон Рамзи, той може да е много добър с топка в ръка, но дори 2-3 часа, като не е пипал топка, изведнъж влиза да го прави. Това важи за абсолютно всеки един човек. В началото, още първият ти опит, надали ще бъде толкова успешен. Просто е логично. Но, ето че в крайна сметка, точно влизането на Аарон Рамзи за дуспата реши и финала. Също тук съм си отбелязал още няколко неща. В края на сезона Франкфурт играеше за Лига Европа. Ако не се лъжа, 8 поредни шампионати мача в Бундеслигата без победа за финал на първенството. Айнтрахт Франкфурт играеше целенасочено за Лига Европа. Вижте, че тези футболисти искат да играят в този турнир. Казах ви по-рано, последно през 80-та година Айнтрахт Франкфурт има европейски трофей. И сега и двата отбора си заслужаваха, но тъй като направих и специално видео за Рейнджърс, тъй като там наистина имах по-добър поглед върху случващото се в шотландския клуб, докато във Франкфурт нямам. Да, Рейнджърс отстрани супер отбори, но Айнтрахт се справи с Барселона, с Бетис преди това, с Хуесиен достатъчно силни опоненти. Рейнджърс си остава с купа на носителите на купи от 72-а година, като единствения голям европейски трофей. И любопитните неща около дуспите, че Айнтрахт Франкфурт за първи път печели дуспи в европейски клубни турнири, докато Рейнджърс беше в серия от 3 поредни успеха при изпълнение на дуспи в Европа, но сега загуби. И всъщност за мен това са закономерностите. Не си воя статистика, признавам, но и вие ми споделете. Оставате ли с впечатлението, че футболисти, които биват вкарвани в игра и то в последни минути, точно преди изпълнението на дуспи, в повече случаи се провалят. Аз и тук в последните години, ако си водя наистина статистика, вярвам, че мога да изкарам и съм почти сигурен, че тя ще подкрепи това, което казвам, но вече се нагледах на един куп хора, които уж са специалисти по дуспи, те вкарват да ги добият и накрая нищо не става, още повече, когато, както в случая с Рамзи, един контузен в последните сезони футболист. За мен това просто дори не мога да осмисля как един треньор взема такова решение, вместо да използва футболист, който е играл цял матч, направил е 50, 60, 100 докосвания до топката, горява е в мача, все още под адреналин. Какво ли да ми говорите, умора при изпълнението на дуспите няма, там адреналинът те държи. Дали ти стяга тялото, мисля, че всеки един играч се притеснява, но мисля, че там емоцията е водеща и няма как умората да ти попречи. Така че това не може да е оправдание. Споделете ми вашите впечатления, това са моите, напълно скромни наистина. Аз понякога си намирам такива малки закономерности около такива финали и си мисля, че наистина те имат значение. Не съм привърженик на онази фраза, рулетката на дуспите. Така е, има голяма доза късмет в тях, но все пак си има и някои неща, които може би се виждат, водят към триумф в дуспите или съответно към провал. Не съм на мнението, че абсолютно всичко е късмет. В крайна сметка си има и класа при изпълнението на дуспите, решенията на треньорите, кои играчи точно да бият дуспи. Всичко това се отразява по един или друг начин и вече късмета е ясно. Той участва във всяка част от живота ни, в ежедневието ни, както и да го погледнем. Това е всичко от мен. Ако ви е харесало видеото, ще се радваме да го оцените, разбира се. Още повече, ако станете наши абонати. Това е общо взето моето виждане за нещата. Кажете ми какво е вашето. Хареса ли ви финала, хареса ли ви битката? Феновете бяха страхотни. Мисля, че
всички ще се обединим около това. Споделете ми каквото решите, каквото ви е харесало или пък не в срещата и бъдете с нас и следващия път на Board The Game. Чао!